12-ти клас е завършвала винаги с пълен отличен успех, една грамота и разбира се една финансова сума от сърце, 400 лева, дано да й помогнат по-нататъчното й развитие. Тук ли е тя? Ако е тук или близки нейни, най-малко класната ръководителка или някой от ръководството на училището. Следващата наша ученичка, която е завършвала през 4-те си години на обучение с пълен отличен успех, е Даниела Миткова Тюрдиева. Грамота и парична награда от 400 лева. Следващото момиче е Даниела Йосифова Миткева. Отново с грамота и същата парична сума от 400 лева. И достойно още едно дете, Здравка Асенова Башева. Отново пак с грамота и със същата сума. Марияна Евгениева Кючукова, за това, че през 4-те години е завършвала също с пълен отличен успех. Същата сума да й помогне да кандидатства това, което си е наумила и непременно да получи реализация. И между толкова много хубави момичета и отлични, един отличник, Айдън Мехмет Ахмет. За това, че през годините също е завършила с пълен отличен успех, същата грамота и същата сума с пожелание да му върви като по вода. А отделно от тази трибуна искам да поздравя всички учители от училището в село Аврен, които на днешна дата навършват 135 години от тяхното създаване и искам да ги наградя с една от парична сума от 1000 лева, която те могат да ползват по предназначение. За много години напред, живи и здрави! Уважаеми госпожи и господа, днес бъдещето ни е немислимо без гордостта от успехите на нашите безкрайно талантливи деца. В Деня на българската просвета и култура групите от Общински детски комплекс и Професионална гимназия по транспорт отправят с песни и благодарни слънчеви усмивки поздрави към своите учители.